Много от вас ме питат, защо точно Аналутан Про, а не друга козметика. Ето какво казват моите козметици Коко и Марти. Те най-добре знаят. Много хора си мислят, че професионалната козметика е просто по-скъпа козметика. Но разликата е много дълбока. Масовата козметика е създадена да бъде универсална, да подхожда на възможно най-много хора. Но в много от случаите тя всъщност може да навреди. При професионалната козметика е точно обратното. Тя е насочена към индивидуалното състояние на кожата. А когато говорим за Аналутан Про, тя тотално променя играта. Разликата тук е в концентрацията на активните съставки, в технологията на тяхното извличане и в начина, по който те въздействат на кожата. И затова резултатите са толкова осезаеми. В основата на формулите на Аналутан Про стои разбирането за кожата, а не просто за красотата й. Аналутан Про не прикрива проблемите, тя ги разрешава. Когато избирате продукти, не гледайте просто етикета им. Гледайте каква е философията зад марката и нейната ефективност. Истинската красота започва с знанието как да се грижиш за кожата си. А ние сме тук, за да ви помогнем именно с това.